Знаете ли как всъщност работи българският парламент? Ето 15 неща, които малко хора знаят. Депутатите взимат между 8 и 13 хиляди лева на месец, плюс пари за офис и сътрудници. Заплатата им се определя автоматично. Колкото по-висока е средната заплата, толкова по-висока е и тяхната. Парламентът избира 11 от 17-те членове на Висшия съдебен съвет. Значи депутатите контролират съда и главния прокурор. За да се приеме закон или да се състави правителство, са нужни точно 121 гласа. Гласът въздържал се блокира решението, без да те броят за против. Ако в залата няма 121 депутати, заседанието изобщо не може да започне. С 121 гласа се приемат важни закони и се избира правителство. Всяка партия, която няма 121 гласа, е длъжна да търси подкрепа от други партии. Думата «процедура» може да прекъсне всеки дебат. Най-могъщият човек в парламента не е премиерът, а председателят на Народното събрание. Заседанията често продължават до 5 сутринта. И накрая, Великото народно събрание има 400 депутати и се свиква само за промяна на Конституцията. Последното беше през 1991 година. Парламентът не е скучно място. Това е машина, пълна с правила, хватки и скрити механизми, които решават съдбата на цялата държава. Затова гласувайте разумно на 19 април.